Здравейте! Аз съм доктор Антоанета Антонова, специалист съм по детски болести и моя консултативен детски кабинет се намира в сградата на 22-и диагностично-консултативен център в София. Тази вечер ще си говорим за едно наистина много тежко животозастрашаващо заболяване. Ще си говорим за епиглотита. Каква е клиничната му картина? От какво се причинява епиглотита, какво е лечението и, разбира се, много важният въпрос, как можем да предпазим нашите деца от епиглотит. За да може да ви стане по-ясно защо е точно такава клиничната картина и защо епиглотита е наистина животозастрашаващо, тежко заболяване, най-напред ще ви обясня къде се намира епиглотиса. Епиглотиса е едно малко капаче, което се намира точно в корена, до корена на езика, под корена на езика по-скоро, и затваря трахеята. Защото трахеята и хранопровода са разположени точно едно зад друго. Най-напред, отпред на гърлото ни, е трахеята. Зад нея е хранопровода. И тогава, когато поглъщаме храна, много лесно, ако го няма това капаче върху трахеята, храната вместо да отиде в хранопровода, може да отиде в трахеята. Знаете, че нерядко се случва така, ако детето, пък и дори възрастен човек, се храни и същевременно говори, смее се и дълбоко поема въздух, тогава, ако това стане много бързо и внезапно, преди епиглотиса, това малко капаче, да е затворило трахеята, така че тогава, вместо храната да отиде в хранопровода и оттам в стомаха, тя отива в трахеята. И когато храна или вода попадне в трахеята, естествено, веднага се предизвиква кашличен пристъп, за да може така чисто рефлекторно да се изхвърли тази храна или вода, която е попаднала в трахеята. Това е функцията на епиглотиса. Да пази трахеята от попадане на храна и други чужди, елементи в нея. Какво става тогава, когато епиглотиса се възпали? Защото епиглотита представлява възпаление на епиглотиса. Винаги, когато има възпаление, има отток, има зачервяване, има и болка. Така че възпаление епиглотит има всички признаци на възпалението. Той става отточен, т.е. подува се, зачервява се и съответно това предизвиква болка. И тогава, когато епиглотиса е много силно подут, много силно отточен, той всъщност затваря трахеята. Това капаче, вместо да се отваря и затваря при вдишване и издишване, това капаче стои непрекъснато затворено. И тогава, когато възпалението е много голямо, в голяма степен, това капаче затваря много по-плътно трахеята, колкото е по-силно възпалението. И какво се получава тогава? Въздуха не може да премине през трахеята, оттам да отиде в главните бронхи и оттам да отиде в белия дроб. Тоест, детето спира да диша. Не може да диша. Затруднява се неговото дишане. И това е наистина много тежко, животозастрашаващо състояние. Защото колкото по-силно е възпалението на епиглотиса, толкова по-силно е затруднението в дишането. Първите симптоми на епиглотита са най-често започва с лека температура, болки в гърлото и с процеса на увеличаване на оттока и възпалението на епиглотиса,
се получават и все по-големи затруднения в дишането. Много често епиглотита започва внезапно. Детето е в добро здраве, сравнително, и само за няколко часа този отток може да стане толкова голям, че детето въобще да не може да си поеме въздух. Тоест да има пълно затваряне на трахеята и оттам на въздухоносните пътища под нея. И тогава, когато има много силен отток, единственият вариант, за да бъде спасено едно такова дете, е крикотомията или трахеотомията. Трябва да се направи разрез на определено място на гърлото и да се сложи една тръбичка. Много често по филмите за по-голям екшен, тогава когато има такова драматично състояние, вие може би сте виждали, с ножица, с нож или с всичко подръчно се разрязва трахеята и се слага една тръбичка. Най-често по филмите това е така една част от химикал, която представлява тръбичка. Да, такова нещо трябва да се направи тогава, когато наистина има непосредствена опасност за живота на детето. Тогава, когато няма друг изход, може да го направи всеки, който има някаква подготовка за това. Не може да бъде направено от всеки и не е чак толкова лесно. Затова ви дадох примера с филмите, защото на филмите всичко изглежда лесно, всичко завършва с хепи енд най-често, но не се опитвайте да правите това вкъщи, ако нямате елементарни познания за това, къде точно трябва да се направи крикотомията или трахеотомията. И така, да предположим, че епиглотита не е чак толкова тежък. Тоест, възпалението на епиглотиса, да, съществува, но то не затваря в пълна степен трахеята. И все пак въздух навлиза през трахеята и оттам отива в белия дроб. Да, детето има болки в гърлото, има затруднения в дишането, но все пак детето диша, т.е. не се налага това спешно състояние, крикотомията. Тогава, когато е възпален епиглотиса, един от основните симптоми е затрудненото дишане, отново повтарям, но и затрудненото гълтане. Защото по време на гълтането, така или иначе, слюнката преминава и през епиглотиса, а когато той е силно възпален, той е силно болезнен. Така че всяко преглъщане, дори на слюнката, създава невероятна болка на детето. И затова то престава да гълта слюнката си и има много обилна саливация, много обилно слюноотделяне и слюнката просто изтича през устичката на детето. Естествено, то е силно неспокойно. Когато има много силно неспокойствие, когато има болка, естествено се увеличава и сърдечната дейност и детето е в много тежко състояние. То диша като риба на сухо. Не може добре да си поема въздух, има изтичане на слюнка, плаче, силно неспокойно е и затруднението в дишането е нещото, което го прави и силно изплашено. Какво може да направите в този случай? Разбира се, трябва да запазите спокойствие до толкова, доколкото можете. Защото ако вие, естествено, че ще бъдете притеснени, ако видите детето си в такова състояние, но се опитайте да не показвате силното си безпокойство. Защото вашите деца усещат вашето неспокойство. И тогава, когато усетят, че вие сте силно притеснение или ако започвате да разтръсвате детето, да духате в лицето му, за да си поеме въздух, това още повече ще го оплаши и може да се получи един рефлекторен спазъм, свиване в областта на епиглотиса и това да предизвика още по-силно затруднение в дишането. Затова нещото, което може да направите, е да осигурите свеж въздух и най-важното,
да осигурите влажен въздух. Отворете прозореца, за да влезе кислород и веднага заведете детето в банята. Пуснете топлата вода, възможно най-силно, за да излиза възможно най-голямо количество пара. Ако имате инхалатор в къщи, пуснете инхалатора с най-обикновена вода от чешмата или пък с физиологичен разтвор. Въобще важното е в началото да има някаква течност, която да пуска пара. Поставете детето в близост с парата. Опитайте се да го успокоите с милувка, с нежни думи и отново повтарям, не показвайте силното си безпокойство. Ясно е, че в такъв момент вие ще бъдете силно безпокоени. Опитайте се да успокоите детето, колкото и вие да сте притеснени. Така че влажният въздух е първото нещо, което ще помогне на детето да продиша, да диша по-леко. Веднага трябва да се обадите, защото това е спешно състояние. Веднага трябва да се обадите на бърза помощ, защото отново повтарям, това е спешно състояние, ако детето наистина много трудно диша. Или да се обадите на вашия педиатър, на който имате доверие. Влажният въздух, който вие ще му доставите, дали с пускане на вода в топла, гореща вода в банята, или с инхалатор, или с увлажнител за въздух, ако имате такъв в къщи, това ще помогне на детето да продиша по-лесно. Ако имате противоалергичен препарат, и знаете, че вашето дете от време на време прави алергични състояния, тогава спокойно може да дадете от този противоалергичен препарат, който ви е изписан от вашия педиатър. Добре е да не давате никакви лекарства, преди да сте се посъветвали поне по телефона с лекар, с вашия педиатър или с лекар в спешна помощ, защото да не навредите на вашето дете. Но така или иначе противоалергичен препарат по никакъв начин няма да му навреди, а до известна степен ще успокои, ще намали този отток, който има в епиглотис. Трябва да знаете, че епиглотита наистина при тежката си форма е животозастрашаващо. Но при по-леко и средно протичане, с тези процедури, които ви казах, с влажния въздух, когато дадете някакъв антихистаминов препарат, който имате в къщи, давате леко затоплена течност, тогава, когато детето може да гълта, отново повтарям, тогава, когато не е много тежък епиглотита. Това при всички положения ще успокои детето ви. Но това по никакъв начин не отменя прегледа от лекар, защото може временно да бъде успокоено това състояние, но така или иначе след няколко часа отново да се засили отока на епиглотиса и тогава вече състоянието наистина да стане изключително тежко. Такива деца с епиглотит трябва да останат под лекарско наблюдение за няколко часа или пък за няколко дни, ако състоянието е тежко, за да може във всеки момент, ако нещата се влушат в болница под наблюдение на лекар, да бъдат взети нужните мероприятия. По никакъв начин не се опитвайте да правите самолечение вкъщи, защото това наистина може да бъде опасно. От какво може да се причини епиглотита? В анонса на темата за тази вечер виждате, че съществува и едно наименование Haemophilus influenzae. Haemophilus influenzae тип B. Най-честият причинител на епиглотитите в детската възраст. И може би е добре да кажа и няколко думи за това какъв е този бактерий Haemophilus influenzae. Haemophilus influenzae е бактерий, грамотрицателен, ако това ви говори нещо, но това не е чак толкова важно. Важното е, че има 6 типа такива бактерии, които са с капсула, защото има и една друга, един друг вид, разновидност Haemophilus influenzae, но той няма да е тема на нашата среща днес.
Да, има 6 вида, 6 типа бактерии Haemophilus influenzae. Този, който е най-опасният и най-често причинява инвазивни, тежки заболявания при децата, е Haemophilus influenzae тип B. Този, който най-често причинява и епиглотита, за който говорихме. Но Haemophilus influenzae тип B може да причини не само епиглотит, но и много други тежки заболявания при децата. Това е менингит, а менингита е възпаление на мозъчните обвивки с много тежки последствия. Може да причини отит, възпаление на ушите, може да причини пневмония и още много други заболявания. Така че Haemophilus influenzae тип B причинява тежки инвазивни заболявания при децата. И то най-често при деца до 5 годишна възраст. Затова е изключително важно децата ви да бъдат вакцинирани на време. Защото Haemophilus influenzae тип B всъщност се намира като ваксина в състава на 5-валентната ваксина. Знаете, че всички бебета на от 2-месечна възраст започва да им се прави 5-валентната ваксина. В състава на 5-валентната ваксина влизат дифтерия, тетанус, коклюш, полиомиелит и Haemophilus influenzae тип B, за който говорихме преди малко. Така че, вакцинирайки детето си с 5-валентната ваксина, вие всъщност го предпазвате от епиглотит. Защото, отново повтарям, епиглотита най-често при деца до 5 годишна възраст се причинява от Haemophilus influenzae тип B. Така че ето и отговора на въпроса: как може да предпазите вашето дете? Най-сигурният начин да предпазите детето си от епиглотит, причинен от Haemophilus influenzae тип B, е имунизацията с 5-валентната ваксина. Има и ваксина, която е отделно за Haemophilus influenzae тип B. Но няма смисъл децата да бъдат вакцинирани по-отделно срещу различни заболявания, при положение, че има много добре поносима, с много добра имуногенност, т.е. създава много добра защита при децата, ваксина 5-валентна, която с едно обощане може да ги защити и срещу 5 наистина тежки заболявания. Корещо се надявам, че разбрахте колко е опасен епиглотита, че наистина е живота застрашаващ и разбрахте, че начинът, по който най-често може да предпазите вашето дете, е чрез редовната имунизация. И Haemophilus influenzae, отново повтарям, влиза в състава на 5-валентната ваксина, която е задължителна по българския, пък и по световните имунизационни календари и започва да се прави на децата още от 2-месечна възраст. Защото колкото по-малко е едно бебе, толкова възпалението на епиглотиса може да се окаже фатално и животозастрашаващо. Толкова за епиглотита. Сега ще отговоря на някои от въпросите, които сте ми задали. Здравейте, доктор Антонова. Бих искала да попитам дали и възрастни хора могат да боледуват от епиглотит. Въпросът е зададен от Галя. Благодаря ти за въпрос, Галя. Да, логичен е въпроса, защото до сега говорихме само за децата и излиза, че като че ли от епиглотит могат да боледуват само децата. Ами не, от епиглотит могат да боледуват и възрастни. Но най-чест е епиглотита при децата. При възрастните то е много по-рядък. И причините за него могат да бъдат различни.
но така или иначе и възрастните боледуват. Но при възрастните състоянието не е толкова тежко и не е чак толкова животозастрашаващо, защото като едно бебе, особено ако е бебе или кърмаче, то не може да каже, че нещо става в гърлото му, не може да каже, че има болка в гърлото, че като че има една топка, която е заседнала в гърлото му, докато възрастните можем да усетим това и по-рано да хванем още първите симптоми на възпалението на епиглотиса, но да, Галя, и възрастни могат да боледуват от епиглотит. Още един въпрос, зададен от Алида. Винаги ли епиглотита се лекува с антибиотици? Чудесен въпрос, Алида. Ами, преценката е на лекаря. Но много често се налага епиглотита да бъде лекуван с антибиотици. За съжаление, понякога дори антибиотика не може да помогне, ако има един много тежък епиглотит. Защото много често бактериите, които причиняват възпалението на епиглотиса, са резистентни към антибиотично лечение. Тоест, нямаме с кой антибиотик да ги лекуваме, защото антибиотиците ни им действат. Затова отново повтарям, най-важна е профилактиката. И най-безопасна е профилактиката. Тогава, когато детето е профилактирано, когато е имунизирано, няма да се налага да се дават и антибиотици. Но конкретно на въпроса, много често при лечението на епиглотита се дават и антибиотици. Това не е задължително и не е винаги. Отново повтарям, зависимост от клиничната картина, зависимост от преценката на лекаря, който е поел лечението на епиглотита, зависимост от лабораторните изследвания, които се правят естествено при такива състояния, се преценява дали в общото лечение да бъде включено и антибиотично лечение. Кои други бактерии, освен Haemophilus influenzae, могат да предизвикат епиглотит? Ние с моята дъщеря, която е на 2 години, от няколко месеца се борим с един стрептокок, който така или иначе не можем да премахнем от гръния и секрет. Предварително благодаря за отговора. Въпросът е зададен от Крис. Чудесен въпрос, Крис. Защото не само Haemophilus influenzae тип B причинява епиглотит. Пишеш, че вие от няколко месеца с твоята дъщеричка се борите с един стрептокок, който се е загнездил в нейното гърло. Ами да, и стрептококите, особено стрептококи с пневмония, много често причиняват епиглотит. Епиглотит могат да причинят и стафилококите, не само стрептококите. Има и епиглотит, който се причинява така нареченият топлинна форма на епиглотит. Той се причинява от много топла течност. При много топла, при поемането на много топла течност се получава едно подуване, една хиперемия и рефлекторно свиване рецепторите, като около епиглотиса има страшно много нервни окончания, подуване и спазъм в областта на епиглотиса и може да се получи наистина много тежко драматично състояние при употребата на много топла течност. Също така може да се получи и епиглотит при консумирането на много твърда храна. Може би сте чували някога така израза заседна му на гърлото. При много твърда храна, голяма хапка отхапана наведнъж и недобре сдъвкана, може да предизвика рефлекторен спазъм, също нараняване на епиглотиса и оттам спазъм, свиване и
проявите на остър епиглотит, за който говорихме. Така че епиглотита може да бъде причинен от много причини. От различни, още много различни бактерии. По принцип над 250 бактерия могат да причинят различни заболявания на горните и долни дихателни пътища. Така че заплахите са много и този стрептокок, за който ми говориш и който се е загнездил, както ти казваш, в гърлото на твоето дете, също може да причини епиглотит. Затова е важно този стрептокок да бъде изкоренен. И аз горещо се надявам, че всички ваксини, които са по имунизационния календар, са правени по схема на твоето дете, защото ваксина за стрептококо, за стрептококи се прави на нашите деца още от 2-месечна възраст. Заедно с 5-валентната ваксина. 5-валентната ваксина се започва, отново повтарям, от 2-я месец. В едното кръче се прави 5-валентната ваксина, в другото кръче се прави и ваксината срещу стрептококи. Така че това също е важно и децата могат да бъдат защитени от тези 10 щама стрептококи, с които ги ваксинираме, с ваксината, която е срещу пневмококови инфекции. Какво трябва и може да направим вкъщи, ако детето се е разболяло от епиглотит? Въпросът е зададен от Люба. Люба, аз в процеса на, така, на основното си изложение казах, но отново ще повторя, защото това наистина е важно. Тогава, когато това драматично състояние, което описах, затруднение в гълтането, обилно слюноотделяне, болки в гърлото и най-важното, задушаване, невъзможност детето да си поеме въздух, силното сърцебиене. Това ще ви подскаже, че детето има тежък проблем и най-вероятно това е епиглотит, защото вие не сте лекари, няма как да разберете има ли или няма епиглотит. Но нещото, което можете да направите, когато детето има такова затруднение, да, ако имате инхалатор, да пуснете веднага инхалатора, ако не, завеждате го в банята, пускате колкото си може по-силно топлата вода, гореща вода, за да има пара и детето да диша около тази пара, тази гореща пара, която вие ще направите в банята и да му дадете да пине, ако той е в състояние да поема течности, леко затоплена течност. Течността не трябва да бъде нито много студена, нито много топла. Леко затоплена течност и отново ще повторя. Опитайте се да бъдете спокойни. Опитайте се поне вие да не притеснявате детето и да не предизвикате спазъм и затруднение на дишането още повече, отколкото е в момента, в който детето има възпаление на епиглотит. Ами, толкова от мен за тази вечер. Благодаря ви за въпросите. Горещо се надявам, че вие сте разбрали колко опасен е епиглотита. Горещо се надявам, че сте разбрали, че най-сигурният начин да защитите вашето дете от остър епиглотит, причинен най-вече от хемофилус инфлуенце тип B, е имунизацията. Разделям се с вас с пожелания за хубава вечер, спокойна вечер и до нови срещи!